скъпи зрители и приятели на Фолклорна трапеза! Здравейте! Следващия цял един час ще прекараме заедно. Причината е, че само така можем да споделим чувства и преживявания от предстоящото в предаването. Какво конкретно предстои днес? Подготвили сме за излъчване цял куп фолклорни изпълнения. Освен това, имаме готовност да ви изкушим и с едно от любимите на мнозина от нас сладкарски изделия – шоколада, наричан още в древността храна на боговете. Едва ли има по-сладка тема и в буквалния, и в преносния смисъл. Затова съм убедена, че със сигурност ще останете днес с фолклорна трапеза. Сега, след като уточнихме темата за днес, време е да дадем старта на фолклорна трапеза с нещо много-много приятно. Хубава българска народна песен. След първата песен за днес, сега направо преминавам към основната ни тема – шоколада. Той при този избор на тема кой ли би се бавил? Хайде заедно да поглезим сетивата си с този първи за днес видеоматериал. Първото, което е необходимо да направим днес, е да дадем точно определение на шоколада. Ето как звучи то. Шоколадът е хранителен продукт, сладкарско изделие, произвеждано от ферментирали, изпечени и смлени семена от какаово дърво. Чуйте и кои са основните съставки. Първо, какаова маса, или това е сухата част на какаовите семена, и второ, какаовото масло, разбирайте мазнините в семената. Натуралният шоколад се произвежда от тези две съставки, като се добавя и подсладител, най-често захар. Допълнително в шоколада могат да се добавят мляко, различни видове ядки, стафиди, както и други плодови пълнежи. Ако сте сред любителите на белия шоколад, знайте, че той се прави само от какаово масло, без да се добавя какаова маса. Със сигурност сте опитвали и от другия вид шоколад, наричан аериран. Той съдържа известно количество въздух под формата на мехурчета. Няма да повярвате колко е древен шоколада. Аз лично бях силно изненадана от неговата достолепна възраст. Цели 3000 години. Историците твърдят, че какао се произвежда поне от 3000-летия в Мексико, Централна и Южна Америка. А сега ще ви предложа нещо не чак толкова старо, но все пак с доказана стойност във времето. Още една хубава българска народна песен. Слушайте!
че Сега във фолклорна трапеза предстои да отговоря на въпроса – защо шоколадът се нарича шоколад? Чуйте! Според една стара легенда на племето Ацтеки, какаото било донесено от рая. Вярва ли, че който изяде плода на какаовото дърво, ще се здобие с мъдрост и сила? Ацтеките твърдяли, че бог Куетцалкоатъл, богът на мъдростта и лечението, се спуснал от рая на земята по лъча на зорницата с какаово дърво и го дал на хората. След това той ги научил как да пекат и стриват какаовите зърна и да ги използват за приготвяне на хранително тесто, което се разтваряло във вода. С течение на времето ацтеките започнали да прибавят към напитката различни подправки. Дали името чокоатъл или горчива вода, която според техните вярвания дарявала всеобща мъдрост и знание. Смята се, че думата шоколад идва от ксокоатъл на езика на майите, а какао от ацтекската дума какаоатъл. Мексиканските индианци обединили думата чоко – пяна и атъл – вода, за да достигнат до думата шоколад. В началото шоколадът бил само напитка. По време на сватбените обичаи в Южна Америка тя се предавала от ръка на ръка в глинен съд. Още една митология, освен индианската, описва шоколада като божествена напитка.
Според мексиканската митология, шоколадът бил любимата напитка на боговете и те дарили хората с какаото като благословия от бога на въздуха.
тук в предаването говорихме за историята на шоколада. Но тя съвсем не е толкова кратка, затова ще посветя още няколко минути, за да ви доразкажа останалото. И така, разбрахме, че първи индианците са оценили високо качествата на напитката от какао. Първият европеец, открил какаовите зърна, е Христофор Колумб по време на своето четвърто пътуване до Америка през 1502 година, но не обърнал внимание на това откритие. За разлика от него, испанецът Кортес е оценил стойността на какаовите зърна като разменно средство и завръщайки се в Испания през 1528 година, донася какао, рецепти и уреди за приготвяне на шоколад. Испанците започнали да добавят тръстикова захар и аромати като ванилия към напитката. Скоро шоколадът става известен в Европа като вкусна и здравословна храна. По време на индустриалната революция започва масовото производство на шоколад. Той става популярен в градовете. През 1780 в Барселона се произвежда първият шоколад, направен с машина. Скоро след това храната на боговете става любима и ценена от всички. След като проследихме пътя на какаото от Америка до Европа, редно е да стигнем и до България. Кога и как какаото навлиза в нашата страна, ще ви разкажа с удоволствие, но след ето това изпълнение. Обещах ви още информация за шоколада. Затова сега е моментът да изпълня обещанието си. Началото на шоколадовата индустрия в България се свързва с името на Велизар Пеев. Той е смятан за нейн основоположник. Велизар Пеев е офицер, участник в сръбско-българската война. През 1901 година открива първата шоколадена фабрика, първо в София, а след това в Своге. През 1901 година в София на улица Ломска, в една почти порутена къща, се ражда първата българска работилница за шоколад и разни други захарни изделия, като бисквити, лукуми, вафли. Как точно му хрумва на полковника да се захване тъкмо с тази индустрия, остава тайна. Любопитно е, че Велизар Пеев получава статут на придворен доставчик. В неговата фабрика е създадена бомбониера в луксозна дървена кутия, царска. Въпреки миналите пререкания на Велизар Пеев с княза, той не отказва да стане придворен доставчик на шоколадови бомбони. На приеми още по Фердинандово време на гостите се поднасят български бомбони. Като всяко ново нещо, и шоколадът е прият в България с голяма доза съмнение. Когато преди повече от 100 години Велизар Пеев отваря първата шоколадена фабрика у нас, малцина българи са виждали, а още по-малко опитвали вкусния какао в десерт. Шоколадът всява смут в народа, а някои попове го заклемяват като гнусно и отвратително дяволско творение. Въпреки всичкия смут, недоверие и отхвърляне, Пеев успява да се пребори и да наложи новата стока сред населението. Сега аз ви моля за вашето доверие към следващото ни музикално изпълнение.
Време днес в фолклорна трапеза да разгледаме и една друга много важна тема, свързана с шоколада. Неговите здравословни ползи за човешки организъм. Разбира се, и по този въпрос мненията са противоречиви. Но повечето учени смятат, че шоколадът е полезен. Дори го препоръчват за някои диети. Шоколадът съдържа естествени антиоксиданти, катехини, които забавят процеса на стареене в тялото. В него има извор от флавоноиди и феноли. Предотвратява появата на инфаркт и инсулт. Те предпазват и укрепват системата на кръвообращението. Предотвратяват стеснение на съдовете. Едно блокче от около 10-20 грама на ден е в състояние да прогони лошия холестерол от организма и да регулира нивата на холестерола като цяло. Освен това, редовното похапване на черен шоколад е в състояние да намали с между 22 и 46% вероятността от инсулт. Шоколадът се усвоява доста бързо от човешкия организъм, затова е скоростен източник на енергия за всеки от нас. Веществото флаванол, което се съдържа в какаовите зърна, подобрява мисълта и я прави по-бърза, категорични са някои специалисти. Шоколадът съдържа фенилетиламин, който стимулира функционирането на организма и бързо подобрява настроението. Веществото триптофан, което се съдържа в шоколада, допринася за производството на ендорфини, хормоните на щастието. Счита се дори, че шоколадът може да лекува депресия. Заради богатото си съдържание на магнези, фосфор и калци, които регулират клетъчния метаболизъм, шоколадът доказано засилва костната система. Шоколадът е и мощен афродизиак. Това се обяснява с съдържанието на серотонина. И още любопитна информация. Лекарите на средновековна Европа уверявали своите пациенти, че шоколадът успокоява черния дроб. Помага на храносмилането, облегчава сърдечната болка. Шоколад са яли при лечение на туберкулоза, анемия, подагра, засмъкване на висока температура. Разбира се, като всяко нещо и с шоколада не бива да се прекалява. Все пак той крие и някои вреди. Доказано е, че прекаленото хапване на какаовото удоволствие може да предизвика пристъп на мигрена, предимно при жените. И така, ако прекаляването с шоколада може да ви навреди, то аз ви уверявам, че това не важи за прекаляването с музика, песни и танци. Ето защо без никакъв здравословен риск ви предлагам да видите и това изпълнение. Oh,
Най-новите научни изследвания определят шоколада като новата суперхрана. Доказано е, че той има повече здравословни ползи за нас, дори от някои плодове и зеленчуци. Това несъмнено радва всички нас, ценители на шоколадовото изкушение. Необходимо е да се направи уточнението обаче, че натуралният черен шоколад е този, обявен за суперпродукт. Другите разновидности на какаовите блокчета все още не попадат в тази категория. Важно е да знаете още, че качествата на продукта са най-пълноценни само в натурално състояние. Ако решите да обработвате топлинно какаовото изделие, голяма част от здравословните му въздействия ще се загубят. Ние обаче няма да загубим абсолютно нищо, ако се порадваме заедно с вас на още едно фолклорно изпълнение. Thank you.
ето още информация относно храната на боговете, любимия на всички нас шоколад. Но сега ще ви засипя с нещо още по-любопитно. Съществуват твърдения, че по избора на шоколад може да се познае характера на човека. Според испански психолози, пристрастието към различните видове шоколадови удоволствия издава специфични черти на характера и начина на живот. Бомбоните са любими на хора, които водят активен начин на живот. Тези, които предпочитат бомбони тип пияна вишна, са притежатели на силен и решителен характер. Ако човек предпочита бомбони с аромат на кокос, това означава, че е творческа натура. Любителите на ментови пълнежи имат развито въображение. Бомбоните сядки избират най-вече скромни и притеснителни хора, а любителите на романтиката интуитивно се насочват към ягодовия пълнеж. Що се отнася до видовете шоколад, то сантименталните хора, които обичат да си спомнят за миналото, предпочитат млечния шоколад. Мъжете, които обичат натурален горчив шоколад, са по-скоро материалисти. Хората, които се борят за справедливост, избират белия шоколад. Шоколад с пълнеж избират хората с мек и открит характер. Хората, които са широко скроени, но често са нетърпеливи и раздразнителни, си падат по шоколад с вкус на кафе или капучино. Със сигурност успяхте да се разпознаете сред всички тези профили, описани от психолозите. Изводите оставям на вас. Аз поемам грижата за още по-хубаво настроение с хубаво музикално изпълнение.
края на днешната ни среща ще поговорим и за традициите, свързани с шоколада. В началото на предаването ви споменах, че ацтеките са използвали какаовата напитка като ритуална по време на сватбените обичаи. В по-ново време не са регистрирани такива точно ритуали, но пък са възникнали други. Например, вече утвърдена традиция е на много празници да се подаряват предмети, изработени от шоколад. На рожден ден шоколадови бомбони, по Великден шоколадови яйца и шоколадови зайчета, за Деня на любовта шоколадови сърца и други. Но аз ви съветвам да не чакате само празниците, а да правите шоколадови подаръци на близките си и без повод. Може би тогава въздействието от подаръка ще е още по-силно. Сега аз няма как да ви подаря шоколад, но имам готовност за още едно, финално за днес, музикално изпълнение. Бъдете с фолклорна трапеза и следващия път, приятели, ще се видим отново само след седмица. До тогава запазете хубавите си шоколадови впечатления от днешната ни среща. Хапвайте шоколад и се чувствайте като богове. Чао!